Не знам, бина, кой не? Снимайте ли се? Чакай. Ай. Давай. Ляво. Ляво. Аз само да лекичко. На широко сега, на широко. Ама съм карал и кой, гледай какво става. Айде, бе, айде, Марко. Ай. Само вържите. Циганите, сега им взимаме каруцата, защото много знаят. Помолихме ги да не влизат в квартала в забравените улици, ама не разбият от дома. Щом не разбият от дома, ще им взимаме каруцата. Това е. Аз сега хората ме